Здравейте хора и добре дошли отново в канала ми. Остава 20 секунди до новия сезон, това е именно 38 сезон, така че искам да видим новите неща и като цяло да, това е целта на видеото. Може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. Нека да изчакаме тези 5 секунди. 4, 3, 2, 1, 0. Новия сезон е тук. И съм взел всичките награди. Не, шегувам се. Нека да видим. Добре, 500 PowerPoint-а. Я да видим. Тези трябва да ги отворим. Къде отидоха? Май отидоха тук. Да. Yes. Някаква мутация. Crazy Hot. И ми се пада мутацията на Shade. Тя, честно казвам, не знам каква е. Имаме още едно да отворим. Yes. Хайде. Нещо се бави. Ми се пада на Meeple. На Meeple я знам каква е. Това вече сигурно е хубаво, да едно ми се падне нещо хубаво. Добре, на Кенджи. Добре. Get Sushi. Добре. Нека да си вземем тези неща. Тук. Много хайпари. Какво ли не има? Пак нещо зарежда толкова дълго време. Тук има много нови неща. Искам да си пробвам Soul Showdown с Кенджи. Сам да го открия. Ето го. Ще направя една игра с Кенджи и една игра с Meeple с тези бровари, които има мутация. Да ги видим. За Кенджи знам, че ще има безкрайни удари, което наистина ще е доста полезно. Така че да. Днес, този ден са ни пуснали почивка от училище и имах време да заснема точно кога идва новия сезон, който за мен е добре. Играта след още 100 години ще почне. Добре. Кога зареди, бе? Не знам, ама не ме интересува. Много ми се харесва мутацията. Значи. Кенджи, като гледам, си е даже по-бърз. Така че да. На този му скачам. Не. Те да не влязат, няма да направят нищо. Не. По-добре се махам, защото ще ме убие. Този пин много ми харесва. Хубавото, че вече ще ме по-лесно да качват купи за макс тиари. На мен трябва много макс тиари все пак. Значи, знам, че Франка ще иска да ме убие. Не знам как ми да би толкова много кръв, както и да е. И сега трябва да тестваме на Meeple. Защо трябва толкова време да изчакам да се взема наградата? Сега няма да излизам от Brawl Stars. Ще се наложи.
Точно пък като дойде новия сезон, точно тогава се случват такива неща. И то най-вече на видео. Ама Казе, новия броуър, буквално мисля, че струва 5500 кредита. Малко, не малко, но това са много кредити. Аз не мога да ги събера толкова бързо, ама нищо. Айде сега пак да чакаме 150 часа да влезем. Да се вземаме още един стар дроп. Сега, ако се наложи пак да изляза от играта, само за да отворя някакъв си стар дроп, ще откача. Ами хора, ще трябва да излезем пак от Brawl Stars, защото в момента загубихме първата ни награда, именно първия ни стар дроп от паса. Много хубава новина. Точно на новия сезон. Да ни бъгне и да се загубим стар дропа. Какво да се прави? Сега, ако целият сезон ще бъде така, аз направо няма да играя Brawl Stars, ама да. Ето ми го стар дропа, не се е загубил. Хубаво. Supercell са помислили. Шейд. Първо искам да... За втори път ще пробваме на Шейд това нещо. Мутация ли е, какво е? Ама естествено пак ще ни бъгне и ще ни зарежда 150 часа. Защото трябва да ми бъгва така. Хората на вас сигурно вече ви стана скучно. Просто да влизам в Brawl Stars и да се махам. Знам, че е тъпо, но няма какво да се направи, защото Supercell са гадни, защото не ми дават буквално просто да играя самата им игра. Те как ще събират популярност тогава? Няма да пробвам мутацията на шейта. Ще направо отивам на Мипъл и няма да е на трендинг граунд, защото пак ще ме бъгне и пак ще стане нещо. Я да видим клубът. Добре, тук хубавото е, че съм много доволен от вас, защото този мегапик доста хора дойдоха и сме 29 човека и не са лекнали всички хора, както стана по миналите сезони. Или по-точно миналия сезон, където просто някои от вас дойдоха и просто даже не бяха от вас, просто някакви случайни хора бяха дошли в клуба ми и накрая на мегапига лефнах. Но като цяло може би това ще бъде видеото, защото самата игра не ми зарежда, така че може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала, ако искате следващото видео да не лагва. Така че това беше видеото, хора. Сега от мен чао!